Здравейте, скъпи съотечественици! Не ви ли омръзна 80 години глад, мизерия, комунисти, русофили, руснаци, гадови, капути, измамници най-вече, които да ви лъжат, да ви душат, да ви държат в безвремие, без никаква алтернатива, в държава без икономика, държава пълна с педофили, държава пълна с наркопласьори, с наркокартели, с държава пълна с преди това бивши комунисти, а сега олигарси, тия същите бивши комунисти станаха олигарси, а вие по цялото и време, 80 години, да сте по корем, 80 години да сте по корем, смазани, говоря за 80% от населението. Има едни 20% дерибеи, които са много доволни от тази ситуация. Доволни са от статуквото, доволни са от Бойко Методиев Борисов, доволни са от БСП, доволни са от преди това ГЕРБ, много преди назад от СДС, от ДПС. Те са доволни, защото са закачени на лапането, там да броят едни пари, да крадат, да въщавят, да вземат европрограми, евросредства и да карат последни модели автомобили. А вие 80%, скъпи съотечественици, жертвите на социализма, жертвите на комунизма, жертвите на тоталитарния строй, да продължавате да сте смазвани без сигурност, без здравеопазване, без икономика, без никакво бъдеще. Не ви ли омръзна? Ако ви омръзна, скъпи съотечественици, сега ще пререгистрирам старата нова партия или наново ще пререгистрирам партия Български братя потомци на Вълчан войвода и ще приемам. Аз не държа да съм председател на Български братя потомци на Вълчан войвода. Ще приемам хора, родени след 2000-та година, млади хора, да бъдат членови, да бъдат координатори, да бъдат част от истинската единствена българска политическа партия Български братя потомци на Вълчан войвода. Ако се съберем достатъчно мнозинство, има голяма вероятност на тези избори, които предстоят пошлите, аз казвам после, защото те ще се пробват да ги манипулират, но все пак ще знаят, че има българи, които не са свързани с руски интереси, не са свързани с комунисти, не са свързани с най-различни кални, гнусни олигарси, не са свързани с статукво. Българи, които искат да живеят нормално, които искат да получават 1500 евро минимална заплата и 800 евро минимална пенсия. Всеки човек, роден след 2000-та година, млад, да заповяда в нашата организация Български братя потомци на Вълчан войвода. Ще я пререгистрирам, ще дам от себе си, дето се вика, ще направя всичко възможно вие да живеете добре. А аз ще бъда ваш ръководител, човек, който ще ви казва коя посока да хвалите, как да се държите, на кого да скачете, а то трябва да се скача на много, на всеки, не на много, на всеки. Душманин на българския род, на българската нация. Сега някои бяха ми писали, тикат с толкова старикати, ербаб и силен и туйно и ла България. За кога да идвам в България? Да дойда в България да ме опукат или да ме вкарат в затвора. И кога
аз ще вдигна народа, като са в България, когато ми сложат хапчи в кафето и да ме отровят като Валю Танов, или да ме поръчат да ми запалят колата и къщата, като днес там кмета от ППДБ, че го забравих кое село град беше, или да ме издумкат в някоя хижа, някъде да ме закарат, да ме издумкат, да кажат, че съм самоубил ритуално. Да не съм чул, предпочитам да ръководя нещата от дистанция, да бъда ваш ментор, да бъда ваш, дето се вика, водител, отколкото да дойда да стана най-лесно, да стана жертва. В България жертвите са 3 тома. Знаете колко хора избиха мръсните комунисти, знаете колко хора вкараха по затворите, охлебетиха и ги направиха дарман. Сега като казах преди малко там за тия убитите в оная хижа и после 3-мата убити в оная хижа горе в Петухане, как беше там, по пътя за Сърбия, и после другите 3 убити в Колчица, на връх Колчица, излиза алкохолика Ботьо Ботев, алкохолика, който не е разкрил едно престъпление през живота си, и заявява, че те са самоубили сами и после са запалили огън. Тапанар, Ботьо, алкохолик, той да ти да вземаш пари от Иво Карамански, да прикажеш глупости, помияр. Много ясно, че убийци, след като бият жертвите, ще ги запалят, да си скрият следите. Нали, след всяко престъпление си палят автомобилите, след всеки грабеж, след всяко убийство си палят автомобилите, с които са извършили престъплението, както жилища там, където са били и са убили хората. Въобще не вярвайте на такива първенута, скъпи съотечественици, помияри, сдухани алкохолици, олигофрени и хора, които говорят от името на някаква полиция, която полиция в България няма. Ако искате да има и да има нормална държава, доверете се на мен. Много хора ми писаха, от тук на къде? От тук, аз ще ви кажа на къде. Без никакво БСП, без никакъв ГЕРБ, без никакво Величие, без никакво ДПС, без никакви царвули, АПС, МАПС, там разни ППДБ-та и всеки гадови, а всички се обединявайте в български братя, потомци на Вълчан Войвода. Значи, пак казвам, търся нови хора, на които да възложа задачи, които да бъдат представители на български братя, потомци на Вълчан Войвода, родени след 2000 година, които не са докоснати от комунистически строй, от болшевишка пропаганда, които не са русофили, които са българи, и да направим организацията по-стилна, по-твърда, по-ясна, по-конкретна. Ще пререгистрираме наново организацията, партията Български братя, потомци на Вълчан Войвода и започваме работа. И трябва на тия избори да се явим и да покажем, че има и други хора, които не са подлезурковци, не са такива нагаждачи, а са истински българи и искат да живеят нормално в един нормален свят. Така. Много мога да говоря и за гадовите в БСП, и за гадовите в ГЕРБ, и за гадовите в Величие, ако искате, за гадовите в Меч, за гадовите в ИТН. Всичките ги знам, с всички съм говорил лично, имам впечатление. Искам да ви кажа, че вие сте заобградени от гадови, мръсни, долни гадови, които мислят само за газа си, а никой не мисли за вас. Ако искате някой да помисли за вас, обединете се в български братя, потомци на Вълчан Войвода.
Урувар от свободна Франция. С вас беше самия истинския българин Колю Китаец.